Еха, ще срещна Кумо с бъдната мечта! Ето, тук е гнездото на Кумо. Какво? Някаква си дупка? Не го прави! Кумо има отлично зрение. Ако види движение, ще дойде за част от секундата. Невероятно! Казват, че може да отреже 3 глави наведнъж! Супер! Нямам търпение да го срещна. Скрийте се, ще го примамя. Бати, дрона, хайде! Благодаря, Макс. Обичам да го играя при мамка. Внимание, сега паякът ще излезе. Внимавай, Макс! Макс, там нещо помръдна! О, милото паяче! Това ли е чудовището? Кумо ще излезе, сега ще видите. Ехо, има ли някого? О, колко съм глупава. Сигурно си поспива. Днес нямаме късмет. Мислете каквото искате, знам, че е тук. Съжалявам, казах ти, че е подозрително. Значи ни е лъгала. Какавиди на водни кончета? Защо ли са празни? Я, какво е това? Енки! Дано Енки бързо намери решение. Трудно ще победим срещу гадните паяци и измамницата. Репутацията им потъна. Никой не вярва на Макс. Ти вярваш ли и още? Питахме се къде сте. Да не сте сърфирали на гърба на Белугага. Не слушайте тъпите ми шеги. Заради лъжата ти сме в тази ситуация. Каква? И ти ли не ми вярваш? Акула? Съжалявам, Макс. Да победиш огромно чудовище само с дрон е трудно за вярване. Не лъжа. Дронът обърка Кумо. Ясно? Така ли? Не го ли зашемети? Добре, първо го обърках, после отрязах клон, който падна. Може да лъжеш другите, но не и нас. Как да ви обясня, че не лъжа? Край! Не заслужавате да сте ми приятели! А ти не заслужаваш да си наш пилот. Аз ще те заменя. Какво? Не, почакай!